Началникът на отбраната, генерал-лейтенант Андрей Боцев, обобщи по време на конференцията събитията във въоръжените сили през изминалата 2017 година. Той заяви, че очаква възможно най-кратки срокове трите модернизационни проекта да бъдат внесени за одобрение в Министерския съвет, след което и гласувани в парламента. При проекта за бойните машини за сухопътните войски се предвижда намаляване на броя на спомагателните машини. Неведнъж съм казвал, че за мен най-основният проблем е съществуващия некомплект на личен състав във въоръжените сили. Като силно съм обезпокоен от този при офицерския състав, възлизащ на около 20%, тъй като тяхното обучение и добиване на опит изисква най-много време. Ето защо сред основните ни приоритети продължава да бъде попълването на некомплекта от личен състав във военните формирования. И в момента некомплектът е около 5600 души. Обявен е конкурс за набирането на около 400-500 човека. Този конкурс трябва да приключи през месец май. Тогава ще се направи анализ и вероятно ще бъде обявен още един за тази година. След като анализираме нещата, съответно ще мислим и за други допълнителни стимули. На въпрос за плановете за доброволната военна служба, генерал Боцев отговори, че това би повишило способностите, защото така ще има хора за попълване на резерва. В нея, както знаете, не предвиждаме само доброволна служба, предвиждаме и увеличение на часовете в образователната система, така че разработени са няколко варианта и след като стане ясно и се приеме варианта, който ще е най-удачен, ще бъдете уведомени. Но даже също се мисли и по вариант, евентуално след изтичане на срока на доброволната служба, с предимство, ако желаят тези военнослужащи да продължат службата си в Българската армия. Началникът на отбраната не пропусна да отбележи финансовите ограничения в условията, на каквито се води подготовката на щабовете и формированията. Постигнатите резултати дават основание годината да бъде отчетена като успешна, посочи Боцев. Той открои осигурените допълнително държавния бюджет над 100 милиона лева за повишаване на възнагражденията на хората в отбраната през настоящата година, както и за назначаването на нови военнослужащи.